Феноменът на така нареченото сингапурско чудо създаде огромен шум в обществото. Сингапур е страна, която не само е премахнала икономическите проблеми, но и е изкоренила един от най-важните проблеми на съвременното общество – корупцията. Това мнение често се подкрепя от цитат на лидера на страната Ли Куан Ю, който с право се смята за човекът, дал втори живот на Сингапур. Ако искате да победите корупцията, бъдете готови да изпратите приятелите и роднините си в затвора. Или ето още един от известните му цитати: започнете като вкарвате в затвор 3 от приятелите си. Вие знаете точно защо и те знаят защо. Позицията е толкова радикална, че просто няма какво да се добави към нея. Но дали всичко е толкова безоблачно на сингапурският хоризонт? Нека разгледаме реалното положение на страната, която е победила корупцията. Но първо, няколко кадри за тези, които изобщо не знаят нищо за този град-държава. Сингапур, който е с размерите на град Киев и 3 пъти по-малък от Москва, се превърна от бедна страна до един от световните лидери по БВП на човек от населението. Средната заплата в страната е $4000. Начинаещ специалист в столицата може да разчита на $3000 на месец. В същото време цените на медицинските услуги, например, са по-ниски отколкото в Европа и САЩ. Но някога Сингапур е била група от блатисти острови без никакви минерали. Дори прясната вода е трябвало да се внася. Имайки в предвид многонационалното население, разкъсано от противоречия, агресивни съседи, след военна криза и буйна престъпност, и разбира се, корупцията се е превърнала в абсолютна норма. По времето, когато страната е била британска колония, корупцията е била ежедневие в нея. В крайна сметка, по-голямата част от населението на страната е китайско. Менталитетът им не им позволява да се свързват с длъжностни лица без специален подарък. В следвоенният период ситуацията само се е влошила. Пробива е настъпил, когато през 1959 година Сингапур е станала самоуправляваща се държава в състава на Британската империя и лидерът Ли Куан Ю е поел поста на премиер-министър. Всичко е започнало с закона за борба с корупцията, който е даден на основния орган на Сингапур – Бюрото за разследване на корупцията, или накратко ДБК. Това е била голяма възможност за преследване на нарушителите. Новото правителство е поставило задачата да изкорени злоупотребата с властта, независимо дали става въпрос за лични семейни или роднински връзки, без изключения. Членовете на министерският кабинет и дори роднините на премиера са станали обект на разследване. През 60-те години е бил приет закон, така нареченият закон презумпция за виновност, който е дал възможност да се разследват подкупените политици, а именно ако обвиняемият живее над своите възможности или притежава имущество, което не може да придобие със своите доходи. Възнаграждението, получено от чиновниците от всяко лице, се е смятало за подкуп до доказване на противното. Длъжностното лице, който не е успявал да докаже своята невинност, е бил заплашван с конфискация на имущество, затвор, а в най-добрият случай огромна глоба. Системата за глоби в Сингапур е била много обширна и дълбока. Освен това, ДБК многократно е провеждала разследвания срещу самият Ли Куан Ю и семейството му, но без резултат. По време на дейността на ДБК са били арестувани няколко федерални министри, ръководители на профсъюзи, общественици, топ-менеджери на държавни компании. В името на върховенството на закона, премиерът е арестувал дори близки негови приятели, които са били признати за виновни в корупция, а министърът на националното развитие Те Чин Уан, който е получил $800,000 в брой за предоставяне на обществена земя на строителни предприемачи, се е самоубил. В предсмъртната си бележка, адресирана лично до Ли Куан Ю, той е написал: като благодарен джентълмен от изтока, вярвам, че ще бъде справедливо, ако платя най-високата цена за грешката си. Освен това, ръководството на страната, за да се промени ситуацията радикално, е започнало да въвежда нови стандарти. На първо място са били намалени възможностите за извършване на корупционни действия, а трите принципа – меритократизъм, прагматизъм и честност – са били превърнати в трите стълба на държавната служба. Принципът на меритокрацията в буквален превод е правилото на достойните. Това е обратното на клептокрацията, управлението на крадците. Изпълнението му се основава на търсене на таланти във всяка социална прослойка. Ако човек е креативен и способен, той ще бъде привлечен към държавната служба и ще бъде надарен с ползи, поради неговата способност да мисли стратегически, да взема решения и да действа, използвайки иновативни методи на управление. Вторият принцип е прагматизъм, като избор на най-ефективният път за просперитет и развитие на страната. Третият принцип е висок морал. На обществото е била дадена така наречената сигурност за честност. Специално
Официалната атмосфера на ред и дисциплина също е допринесла за намаляването на нивото на корупцията. В страната е започнало да се предлага строга система от наказания, тъй като именно в Сингапур е най-високото ниво на смъртни наказания и все още има необичайен вид наказания, който е много добре одобрено от обществото, основно биене с полицейски палки. В Сингапур е забранено плюенето по улиците, хвърлянето на дъвки по пътя, да не смивате след себе си в тоалетната, да пушите на спирките, да пиете алкохол в обществен транспорт. В най-добрият случай за подобни действия можете да получите огромна глоба. Друг важен фактор за намаляване на корупцията е бил процеса за радикално повишаване на заплатите на чиновниците. Ли Куан Ю е твърдял, че ако хората на политически позиции получават високи заплати, ще бъде по-лесно за тях да не се подават на изкушения. Между 89 и 90 година заплатите на висшите държавни служители са стигнали до такава степен, че са станали най-високите в света. Следователно, държавните служители са загубили мотивация за подкуп. Увеличаването на доходите на чиновниците все още е част от антикорупционната програма. В момента заплатата на длъжностното лице е 2/3 от дохода на съпоставим служител от частна корпорация. Министър-председателя на Сингапур Ли Куан Ю, чийто годишен доход е съставил 2,18 милиона долара, е оглавил списъка за най-високите заплати сред държавните лидери. Сега в антикорупционното бюро на Сингапур работят около 200 души. Те разследват не повече от 200 случая годишно и го правят с много високо качество. Довеждат подсъдимите до съд и с голяма вероятност печелят с неограничени правомощия. ДБК могат да задържат заподозрените без да чакат съдебно решение, да извършват обиски, да проверяват банкови сметки, активи, да призовават всякакви свидетели на разпит, да държат под отговорност всеки отделен гражданин. В неговата работа не е имало случай за служител от антикорупционното бюро, който да е замесен в корупция. Всеки служител е длъжен да подава декларация веднъж годишно. Съдилищата в Сингапур не могат да бъдат подкупени. Съдебната система е възможно най-сериозната и корумпираните служители не трябва да разчитат на смекчаващи вината фактори. Размерът на глобите за участие в корупция могат да достигнат до 100 000 долара, а при особено тежки случаи лишаване от свобода до 5 години. Въпреки факта, че лице обвинено в корупция може да бъде глобен в голяма сума или дори арестуван, не му се конфискува цялото имущество, а само имуществото, придобито с корупционните средства. В момента опитът за даване на подкуп в Сингапур е не само безполезно, но и наистина опасно. Всякаква форма на възнаграждение за извършени услуги се приравнява за подкуп и всяка от страните носи част от отговорността. На длъжностното лице е забранено да приемат не само подаръци, но и покана, която може да постави служителя на държавният отдел в зависимо положение. Ако длъжностното лице не може да откаже подаръка, например в съответствие с протокола от посещението на чуждестранни делегации, той може да приеме поканата, но трябва незабавно да уведоми ръководителя на своят отдел. Длъжностното лице може да взема подарък само ако първо плати за него цената, определена от счетоводният отдел. Следователно се провеждат редовни разговори с служителите на антикорупционният отдел и систематично получават съвети как случайно да не се забъркат в корупционни схеми. Дори в Сингапур е прието да се съобщава за корупционно престъпление. За това са създадени и комфортни условия. Всеки може да го направи публично или анонимно, чрез специални антикорупционни павилиони или чрез Центъра за предупреждение за корупция. Факторът на медиите е от голямо значение в борбата с корупцията. Служител, хванат в прекомерно харчене на подкупи, веднага става герой на първите страници в независимите медии. В Сингапур медиите са получили възможността да станат четвърта власт в буквален смисъл. Днес журналистите внимателно следят за начина на живот, доходите и разходите на служителите и техните семейства и приятели. Често журналистите обръщат внимание на факта дали длъжностното лице живее извън своите възможности, но това не е последният компонент на така нареченото икономическо чудо. Важно място в съвременната борба срещу корупцията в Сингапур се заема от електронното правителство. На гражданите на Сингапур им се налага изключително рядко да посещават институциите, тъй като почти всички обществени услуги могат да се получат чрез попълване на необходимият формуляр от дома и изпращането им по електронна поща до съответните органи. Освен това, личното присъствие в държавните институции без специална нужда понякога може и да е наказуемо, понеже може да се счита за опит за установяване на контакт с чиновник. Работата на електронното правителство също така позволява да се правят и обществени поръчки. И цялата система и отношения между бизнеса и държавата са прозрачни. Сингапур разширява обхвата за използване на нови технологии и в съдебните спорове. Интегрираната им система за електронни съдебни спорове използват електронни формуляри. Предлагат се на участниците в процеса единна точка за достъп и активно управление на материалите по делото по време на процеса. Днес Сингапур е офшорна или по-точно мидшорна зона.
Тя е включена в топ 10 на страните с най-нисък индекс на корупция. И накрая искам да споделя с вас цитат, който принадлежи на Ли Куан Ю. Имах два пътя. Първият е да започна да крада и да издигна мои приятели и роднини в началните позиции на Forbes, докато оставям населението си на гола земя. Вторият е да служа на народа си и да доведа Сингапур до първите 10 държави в света. Аз избрах втория.